Здравейте, днес започвам да правя уроци по CS скриптиране на плагини. Така, всеки плагин трябва да започва по този начин. Този ред добавя най-главната библиотека, именно AMX-ModX. Разбира се, може да има много други добавени модули или библиотеки. Те ни предоставят възможността да използваме други нативи в скриптирането. Един плагин може да има 4 главни вида функции. Първият е публик, т.е. публична и е публично видима за AMXX engine. Вторият вид функция е натив, функция, която е декларирана в модул или AMXX ядрото. Третият е нормална, обикновена функция, която се декларира без атрибути пред името й. А четвъртият е forward, която се извиква при определени събития, по същност се пада публична. Нека започнем с писането на нашия първи плагин. Нека направим така, че след изпълнението на команда да получаваме кръв. За това ще ни е нужен нативът setUserHealth ID, който се съдържа в fun модулът, т.е. трябва да го вмъкнем по този начин. DS знакът include, което означава вмъкване на български език, и знака за по-малко и по-голямо. Вътре в знаците пишеме fun. Това го отрием. Преди да продължим, искам да отбележа едно важно нещо, че при добавяне на модули и библиотеки, библиотеката AMX-ModX винаги трябва да е първа. Така, регистрацията на плагина не е задължителна, но е препоръчителна. Тя става с функцията plugin init, която е публична, и следователно слага public пред нея. Public init не приема никакви параметри. Регистрацията става чрез нативът register plugin. Значи, вътре тук има долната. Тук се пише името на автора. Тук се пише версията на плагина, а тук името на плагина е 87, което се извинявате. Тук вече е автора. Нека регистрираме плагин с име Health. Версията е 0 и автор LMBG и така. Нека регистрираме командата, която ще ни дава кръв. Това става чрез друг натив, който е register CLCMD. Той приема 4 параметра, от които 2 са задължителни. Значи първият е командата, вторият е функция, третият е факт за достъп и четвъртият е кратко описание. Задължителни са командата и функцията. Нека регистрираме командата HP с функция giveHealth. Функциите ги остават както си искате. Така, нека да го регистрираме. Кавички say HP. И тук името на функцията, която казахме, ще бъде giveHealth. Както виждате, в началото на публичната функция plugin init има скоба. Има отваряща скоба по-точно, която обозначава началото на функцията.
такава скоба слага на края на функцията. Така, в момента сме готови с това. Регистрирахме си нашия плагин и нашата команда HP. Идва ред на вкарването на GIF-Health функцията в действие. Това ще стане, когато я направим публична и сложим параметър ID, т.е. индекс. Индексът на играча приема за стойност от 1 до 32, като 0 е за всички играчи. Публична функция, името на функцията GIF-Health и индекс ID. Отваряме си функцията. Сега, за да прибавим кръв, ще използваме един натив, който взема сегашната кръв на играча. Без него, с помощта на setUserHealth от нативът, задаваме точна стойност, а не прибавяме. Нативът за вземане на стойност на кръвта, стойността на кръвта е getUserHealth. Сега, нека вземем сегашната кръв на играча и прибавим 20, след което затворим функцията. Те ще регистрира. Затваряме си функцията и пишем setUserHealth. Прибавяме прибавяме кръв към играча на играча. Сега използваме другия натив, който казахме. Взимаме стойността на кръвта на играча и прибавяме 20 към нея. Така. Освен, че можем да прибавим кръв, ние можем да извадим, умножим и разделим, което става чрез математическите знаци плюс, минус, умножение и деление. Значи първи плагин е готов. Взимаме грешки и съм ще настроил компилатора, но предполагам няма грешки. Следващите уроци ще ви науча на променливи и така нататък. Много неща ще разберете. Проектите ще бъдат от 10-15 урока някъде. Ако не сте разбрали, пишете във форума, ще ви го обясня наново. Аз бях малко разсеян и затова не съм направил урок по-подробно. Надявам се да сте разбрали всичко. Това е.